бърз апдейт за това как върви формата с бягане и тренировка с тежест. Знаете, в момента върви или 90, но в това видео искам конкретно да вас запозная как върви моята подготовка по въпроса и как ми се получават нещата. Днес ден е неделя, предстои ми да направя 30 минути бягане с 5 минути отпред и отзад по ходен и джогинг, което съответно да бъде като загрявка или като кулдаун. Към момента теглото ми не варира, тъй като не съм много сериозен с калории, често казвам 4-5 дена ги боря, след това излизам, което само идва да докаже, че най-важното наистина е постоянство, състои с едни и същи калории, независимо, че изразходвам много повече енергия, всъщност резултатът не е по-добър. Що се отнася до загуба на тегло обаче, от гледна точка на как изглежда физиката, всъщност се случва рекомпозиция, която може да е резултат на много неща, но подозирам, че просто поради натрупването на повечето изграждането, по-скоро на повече митохондри или пещите, в които мазнините изгарят, всъщност по-ефективно тялото ми може да работи с мазнини, като към момента предпазва мускулна маса, поради простата причина, че всички преземявания от бягане всъщност са концентрични контракции, което означава, че са активни, не са разтягането, а стягането, едно като вид пружиниране или плиометрична тренировка. Едно видео, което подготвям в момента и ще бъде много интересно по тази тема, идва в тази седмица. Така че това е към настоящия момент. Сега отивам да направя един крос. В момента е към 2 часа след обед. Още не съм ял нищо. Пих само малко Gatorade, което има малко електролити, около 10-20 грама въглехидрати от захар. Съответно и някои соли вътре, за да поддържат това. След това ще направя закуската, ще ви покажа какво представлява съответната. Ще ви покажа съответно какво представлява тя. И така, тръгвам да се направя бягането с мен. 30 минути бягане с 5-5. Това е формата преди старта на тоя рън. Почти 6 седмици съм вътре. Искам обаче да ви покажа нещо много интересно. Това, което избирам да пусна, да слушам по пътя, по принцип е някакъв вид музика, нещо от сорта на 60-70 години в Америка, нещо от сорта на тяхните като, не бих казал кънтри, но по-скоро полк, модерн калчър, нещо, което е било в Сан-Франциско, на Уест Коуст се борил. Но в момента съм започнал една апликация в Masterclass, която е за политически кампании. В случая намирам за много интересно, защото тъй като да развиваш YouTube канала, да бъдеш въобще презент, да работиш с, по някакъв начин с публичното мнение, има нещо общо с това как се води политическа кампания, така че нека да видим, ако видите нещо много изненадващо в канала, да не се чуете откъде. Аз трябва да се направя кроса и ще се включа с това с Гарен Малена. Точно на време. Няколко неща искам да споделя обаче с вас от това бягане. Първото е, че в началото трябваше да бягам 30 минути. Първите 10 бягах с 2 минути по-бързо темпо, отколкото бягам по принцип. И си помислиш, че много съм напреднал и съм се развил. Това, до което довери обаче, е, че в последствие тренировката ми зараня и спирах много по-често, отколкото ми се искаш. И в момента, който очаквах да направя много добро време, всъщност направих посредствено време. Причините са няколко. Първо, не бях ял до този момент и въздуха нямах никакъв проблем с него. Обаче краката ми просто се чувстваха без гликоген вътре, без енергия. Наистина това беше едната ми основна грешка. И втората грешка беше, че бягах по-бързо. Много пъти съм го казвал в тия видеа, специално за бягане и тренировки с тежести. Това е изключително важно. Да си бягаме по-бавно, кросово. И не случайно в предишния крос направих следното нещо. Направих се тест, говорих с приятел от Испания в продължение на 30 минути по телефона, докато си правих кроса. Защото там, където искаме да бъдем, за да горим най-много мазнини, е където може да поддържаме разговор по телефона или разговор с някой пърсън, лично с него. Така че това е грешката ми в момента. Не я правете вие,
Защото когато искаме да губим мазнина, ние ще загубим така или иначе. Ние не искаме да станем маратонци за всички хейтери, които те говорят. Те могат да говорят или не, обаче ние си бягаме, правим се нашите 30 минути бягане или както е, опитваме се да ги направим без да спрем и бягането свършва останалата работа. Гори повече мазнини от всичко останало, като изключим може би бягането по стълби нагоре. И в крайна сметка ние точно това искаме. Добре, отивам да си хапна закуската в в 3 часа, може би след обед. Но, както казах, това не е драматично, дори в някои случаи може да бъде полезно. Малко повече мазнина изгорява. Казвайки това обаче, ако сте някой, който се опитва непременно да загуби мазнина, по-добре е да стоите с храненето през цялото време, за да може, когато махнете едно от тях, резултата да се проличи. Аз обаче разчитам основно на бягането на тренировката и на чистата храна, поне към този момент. Казах ви, резултата не е драматичен, но за здраве, как изглеждаме, как се чувствам, за мен това е идеален вариант към този момент, така че избора, как ще направите вие, оставам на вас. Както казах, обичайната закуска в 3:30 след обед, яйца с панак, малко лютив кетчуп, който не знам дали го има в България, обаче е страшна работа, много се кефя. Отваря апетита, 2 филийки езики от хляб, 300 грама въглехидрати, много финно намазане с ирландски бутер, защото що не, малко по-вкусно да е, колко ще надебелее толкова с него. Добре, няма да го дъвча тук пред вас, да не се излагаме пред чуженците и ще я видя после в видеото. 5:20, сега се запътвам, чакай, хвайте с умерата причесна. Сега се запътвам към парка, където подготвям няколко клипа от това, за което ви споменах, за плиометричната тренировка. Ще бъде наистина много подробна и много полезна за всички от вас, които са в някаква форма на атлети. Футболисти, баскетболисти, волейболисти, които искат да скачат и по-високо, по-надалече, да бягат и по-бързо, да имат по-добър демараж и всички тези неща, които са свързани с атлетиката. А и всички вие, които искате да ползвате плиометричната тренировка като начин да подобрите себе си. След трета тренировка за деня, кроса, плюометричната, за видеото, което ви показах, силовата, гръб, малко предмишница, малко набирания и сега се отправям към ето това нещо. Чакай да видим дали ще го фане. Такота. Такота, 200 грама пилешко, направени с малко ориз, с малко аспиаж, две такива, предполагам, че ще има към 160 грама. Или нещо. Виж, чакайте, не мога да ви покажа камерата. Ето как изглежда. Just great. Суров ориз. Нека е 50 грама. Една тортия, която е от спанак. 14 грама въглехидрати. Сядам да едитвам видеото за днес. Това с бягането. Следващото с това за повишаване и подобряване. Плиометричната тренировка от скока. По-добрата динамика и демараж. Или бърза смяна на посоките. Очаквайте следващото видео. Почнахте ли да бягате вие? Участвате ли в Lean 90? И какво очаквате да видите още относно апдейтите? Това очаквам да видя отдолу в коментарите. И ако сте някой тъп хейтър, по-добре не коментирайте, защото ще ви отговоря.